Исус Качо. Непобедимите не само Пещера и Португалия. Който кидем Петрим бусовете Маренле, начи Маренле. Да. Хайде. Хайде непобедимите. Румен Борил 1000 пъти. Да, бе, брат, му разбрахте. 1000 пъти, да, нема проблем. Разбрахме! Керо буки, бе, чала. Да, Нищо не е микрофонец. Само за Исус и за Качо 1000 пъти аз тебе обича, 1000 пъти още теб ще обича, 1000 пъти него теб Исус. Откажи нама. Също. Аха, по-бавно. Казвай ми Исус едно. 1000 пъти аз по тебе Исус ще тича. Да, бе, брат ми, ще обича. 1000 пъти аз по тебе ще тича. 1000 пъти Качо по теб ще тича. Baby mangaptu, baby galaptu, usan mange moilo. Tu che robava, Kачо robava, usan mange moilo. Baby mangaptu, me galaptu, usan mange moilo. Tu che robava, tu che mandemilo. 1000 пъти Исусе по тебе тичам. 1000 пъти аз само теб обичам. 1000 пъти, още по-бавно. Baby mangaptu, baby galaptu, tu san mange mobilo. Качо мангапtu, san mange moiza. Непобедимите, айде! 1000 пъти аз по тебе ще тича. 1000 пъти само тебе аз обичам. 1000 пъти аз по теб ще те наричам. 1000 непобедимия Исус. Пали Качо сърцето.